Положение на бебето. Когато кърмите в седнало положение, е добре да се постараете да повдигнете телцето на детето си с помощта на възглавница, почти до нивото на гърдите. Така няма да има нужда да се навеждате при засукване. Ако искате да сте възможно в най-плътен контакт с бебето, е добре да отведете долната ръчичка настрани, като тя попада около кръста ви, като за танц. Обърнете внимание и на удобството на детето. Направете така, че ухото, рамото и хълбука да очертават права. По този начин ще дадете възможност коремчето на бебето ви да се прилепи плътно към гърдите ви. Придвижете дялото на детето така, че зърното ви да сочи към горната устна или над нея. Ръката ви дава опора на гърба, врата и главата на бебето, без да се налага да носите цялата му тежест. След тази добра предварителна подготовка, успешното засукване е почти сигурно.